Какво прави шефа на ЦРУ в Москва? Какъв план измислиха Зеленски, Щатите и Европейския съюз за мирни преговори с руснаците? Ще приемат и руснаците? И защо военният министър на България ходи да проси самолети в втора ръка в Европа и в Щатите? Време е да започваме всичко най-важно по оста Европа и конфликта Русия-Украйна. Доста новини имам за вас. Ще се опитам всички да ги вмъкна до 10 минути, колкото ми стигне времето. Ако не, продължаваме утре. Започваме първо с Украйна. Там излезе Зеленски с новината, че иска мирно споразумение. Предлага мирно споразумение на руснаците, съгласувано и със съдействието на Щатите и на Европейския съюз. Мирното споразумение, пускам ви го да го видите, но в общи линии се касае за следното. Отдръпване от фронтовата линия и на Русия, и на Украйна и създаване на така наречената буферна зона. Това изобщо настройва руснаците. Те няма да приемат най-вероятно, защото те в момента напредват зверски на фронта, почти нямат съпротива от страна на украинците и подобен сценарий не би бил окей за тях, защото ще има временно примирие, докато се запасат отново украинците с необходимата техника и всичко не започне от начало. Така че най-вероятно, докато не се отстъпи Донбас на този етап, няма да има споразумение, но виждате, че и Щатите, Европейския съюз се усетиха, че бързо трябва да търсят споразумение с Русия. В противен случай след зимата нещата ще са много по-тежки. Какви? Вчера споделих анализ в Избирател БГ. Пускам ви го да го видите. Всеки един от вас, който му е интересно, може да влезе и да го изгледа подробно за съдбата на Украйна. Следващата новина. Излезе, ето я, че през 2026 година 4 пъти повече хора са умрели в Украйна, отколкото са се родили. Това означава демографски колапс за Украйна и ако продължават същото темпо, след няколко години ще имат сериозен проблем с населението изобщо. Те и в момента имат много сериозен, заради многото избягали и страшно много мобилизирани хора, но виждате, че и тенденцията показва, че Украйна намалява със всеки изминал ден буквално като население. Сега, другите интересни новини по Украйна са следните. Фьодоров, който е бившия военен министър, излезе с ново видео, с нова критика към управляващите, но този път той не е далеч от истината. Той каза, че в Украйна трябва да се направят сериозни промени, пускам ви текста, сериозни промени, които съответно да политиката на Украйна изцяло да се преориентира и да имат ясен план за излизане от войната. Защото той каза, Украйна, ако има план ясен, може да минимизира щетите, а ако не, ние лека по лека губим войната. Той това си го каза в прав текст, който мисля, че всеки нормално мислещ човек вече го знае. Той обясни, че трябва да имат план, което е наистина така. Украйна нямат в момента план за мирни преговори, те предлагат някакви безумни неща, отделно не искат да дадат Донбас на Русия и по този начин влошават сериозно състоянието на цялата държава. Отделно, разбира се, имаше и протести в защита на Фьодоров, пускам и само кадри от снимките да ги видите, протести в защита на Фьодоров. Зад Фьодоров седат американци и великобританци. Той ще бъде следващата кандидатура и най-вероятно следващия президент на Украйна. И лека по лека започват смяната на Зеленски. Подробно съм разказвал в анализа в Избирател БГ за съдбата на Украйна. Там имаше и подробно какво кроят за Фьодоров и за бъдещето на Украйна. За тези от вас, които ме е интересно, ще пусна в коментар отново анализа. Продължаваме нататък. Украйна се кани да награди Илон Мъск. Ето лична награда за него, за свободен човек, за допринасяне на спасяване на човешки животи. В същото време това е проформа награда, Илон Мъск го знае много добре, това е проформа награда с цел той да дойде в Украйна да си я вземе, а те да опитат да го убедат украинците да им позволи да продължи да използват неговите нискоорбитални сателити Starlink. Най-вероятно това няма да се случи, защото Илон Мъск изобщо няма да дойде в Украйна да си вземе каквато и да било награда. Него такива неща не го интересуват и в Щатите, камо ли в Украйна, но това е един опит на украинците да придърпат Илон Мъск и да пробват да го убедат да им позволи да използват сателитите си, за да знаят къде да ударят по руснаците. За финал, по темата Украйна говорим, ще ви пусна едно изказване на Зеленски, който той участвал на коалицията на желаящите, в което той обяви, че обема на морския транспорт на Украйна е намалял между 3 и 4 пъти. Това е на фона на блокадата, която ви казах, че те правят по Одеса и в Черно море и в Азовско море за руснаците по Украйна. Те не могат да се изнасят и зърното, не могат да изнасят почти нищо, което виждате, че е сериозен удар. Общо взето само да спрат износа на зърно е между 2 и 3% от БВП-то удря на Украйна веднага. До толкова за Украйна. Опитват се да измъкнат някакво споразумение.
най-вероятно руснаците няма да приемат. Но сега да видим какви ги върши Европа. Доста новини са. Първо, финландския премиер Ступ излезе с безумна глупост, точно в негов стил, излезе и каза, че ударите по Loudberries са едни от най-големите доставчици тип Амазон и тип Алиекспрес, но в Русия, и Украйна редовно удря тези складове. И той каза, ударите по тези складове са добра стратегия, за да се седне Русия на масата за преговори. Пълна глупост, няма нищо общо, това са цивилни цели, би следвало да по принцип леко засрамен, че говори така, това са цивилни цели с цивилни жертви. Няма нищо общо нито с военната техника, военната стратегия или военната мощ на Украйна, на Русия, но виждаме, че ако той не каже добра дума за това, трябва да ги опрекне. Украинците, пък украинците са негови хора, малко неудобно ще се получи. Сега, Унгария пък, голямото разочарование тук, Унгария официално обяви Русия като заплаха за страната си. Само до преди няколко месеца Орбан управляваше, бяха първи дружки с руснаците, но виждаме, че Петър Мядър, който е явно си е човек на Урсула и на Кая Калас и Сорос, както имаше много притеснения, защото обяви Русия като заплаха за държавата, което означава, че ще скъсат и отношения с Русия. Доколко ще им е изгодно това нещо, тепърва ще разберем. Сега, относно Европейския съюз, пускам ви една публикация много хубава, да видите най-силните икономики в Европа през 2026 година. Пускам ви, с неохота видях, че най-силните икономики, 3 от 5 водещи икономики не са част от Европейския съюз. Това са Русия, която е на първо място, и съответно Великобритания и Турция, които са на 4-то и 5-то място. Виждате, Европейския съюз като същност, само 2 от държавите, Франция и Германия, са в топ 5. Всичко останало надолу е част от Европейския съюз, по-водещите. Но първите 5 само 2 са. Утре ще ви пусна и подробно за целия свят да видите икономиките разделено. Излезе годишното издание с много интересна информация, но за това утре. Сега, Великобритания пък заедно с Украйна подписват споразумение. Ама не като нашето, дето го подписахме ние българите, а малко по-сериозно споразумение, което ще увеличи партньорството на изкуствения интелект и дроновете между двете страни. Те си разменяха дронове няколко пъти, но сега явно новото и важното е, че Великобритания ще вземе всичките данни относно ударите, управлението и контрола на дронове чрез изкуствен интелект в Украйна. Украйна са водещи в тази сфера и най-вероятно просто ще вземат данните под претекст, че ще продължат да им дават дронове, както до момента. Отделно пък Европейския съюз в крайна сметка няма да може да използва замразените руски активи, за да помага на Украйна. Не могат да се разберат. Единствената държава, пускам ви статията, единствената държава, която е против, е Белгия. И Белгия са много наясно, че Украйна ще загуби войната. Тези активи и лихвите по тях няма да могат да бъдат върнати от Украйна, но пък след това ще може Русия да съди в Международния съд Европа за това нещо и да вземе милиони евро или милиони долари обезщетения за това нещо, така че белгийците с много хитър ход няма да позволят това нещо да се случи. Сега, отделно пък в Армения, знаете, на Армения скоро имаше избори там, пускам ви, опозицията почва да бъде репресирана. Това е стандартен мафиотски ход. Няма как опозицията да е злоупотребила с вас, защото Пашян беше министър-председател на Армения и преди, и сега, и той държи хляба и ножа, но виждате, че веднага след изборите, типично по мафиотски стил, се опитва да се разправи с опозицията, за да не му се бъркат и да не му се пречкат в далаверите за напред. След малко ще ви кажа руснаците с много интересно изказване за Армения, но какво се случва в България? В България първо изплува нов дрон в плажа Кабаком във Варна, поредния дрон, около 2 метра дълъг, изплува, това е вече не знам си кой дрон, дори излезаха международни медии, че това е 5-6 път се случва само в рамките на 2 месеца, което е нормално. Той Димитър Стоянов, министър, излезе, обясни, че това нещо е нормално, тъй като активността от другата страна по оста на Одеса е сериозна. И е факт това нещо, но това, което ми направи много лошо впечатление, е колко нелепо изглежда България в международен план, когато се касае за военна политика. Димитър Стоянов е отишъл да пита американците какво се случва. Те са му казали, че ще се забавят 2300. Той е питал, пускам ви статията, дали може някаква неустойка, дали може нещо да се направи по въпроса. Такава, доколкото имам поне официална информация, няма да му се даде неустойка. На всичкото отгоре той отишъл да пита дали може и употребявани F-16 да му се дадат.
и са му отказали. Последствие са обърнали към Gripen, шведската компания, за чисто нови Gripen. Отказано му е това нещо и е нормално, тъй като всички държави в момента търсят военна техника. Отказано му е. Той е помолил дори дали имат употребявани Gripen. И още чака отговор. Дали може да закупат употребявани Gripen. Стигнахме до това дередже. Нека ви напомня, че само за тези от вас, които защитават, Димитър Стоянов беше служебен министър в кабинета на Радев, които купиха вторите F-16. Те ги поръчаха. И не ми обяснявайте Министерски съвет и така нататък, трябва да се съобрази с решението на парламента, защото можеха да изчакат да дойде редовното правителство и те да си ги вземат. Но след време ще станат доста неща ясни за този кабинет. Това обаче говори много зле. Ние обикаляме като цветарка напред-назад и се молим да ни се дадат някакви самолети, за да може да си защитаваме въздушното пространство. До там я докарахме. А тези, които сме платили в аванс, питаме дали може неустойка за тях. Няма какво да коментирам. Бързо няколко новини за Русия, тъй като времето ми напредна. Първо, шефа на ЦРУ е отишъл в Русия. Много от вас писаха под статията вчера. Да, действително. Много спекулации има за какво става въпрос, но истината е следната. Той е отишъл там, за да договаря мирни условия и как може да се протече евентуално някакви мирни преговори в Украйна. Не се лъжете, тази експресна, така да се каже, от днес за утре отиване е именно с тази насока да се видят какви са условията на руснаците и колко наистина може да се направи. Обикновено тези ходения са истинските преговори, а не тези, които се правят официално така за пред мас-медиите. Другото нещо, което е, Дмитрий Медведев, той е специалният говорител на Кремъл, излезе и каза, Армения никога няма да стане част от Европейския съюз. Ето, тъй като те в момента са в процедура за кандидатстване за Европейския съюз. Той каза, никога няма да станат член на Европейския съюз, но ще си влошат отношенията с Русия за доста дълго време. Не знам дали няма да влезат, но влошаването вече е на лице. Дали ще имат плюсове или минуси, времето само ще покаже. Сега, срещата обаче има и друга среща, освен тази с шефа на ЦРУ. Срещата на Лавров с секретара на Ватикана. Това е много дълга тема. Утре ще ви го говорим за цялото това нещо. Ватикан има много особен статут и забележете, секретар на Ватикана отива да се среща с Лавров и бива прият. Значи статута при едни дипломатически отношения трябва да е равен. Което означава, че секретар във Ватикана е равен на министъра на външните работи на Русия. Ватикан е много особена организация, не искам да кажа държава, организация с много връзки на много места. Сте първа има да разглеждаме ето какво каза Лавров, обаче са Ватикана. Излезе, каза, че за приятелски отношения, на доверие, на приятелство и така нататък обсъждат. Това са завуалирани празни приказки на дипломатически език. Какво всъщност се договаря? Същото. Какви са условията за преговорите? Много от държавите наляха много пари в Украйна и сега се притесняват, че могат да ги загубят, ако Украйна продължи в същото темпо да отстъпва във войната. За финал две бързи неща. Дмитрий Медведев пък нахрани Ступ е премиера на Финландия за нещата. Директно си му го каза в прав текст, че е истински идиот, откачалка и го пак. Аз много път съм ви казвал, че Дмитрий Медведев говори нещата жаргони, които по принцип руското правителство иска да каже, но дипломатическия му етикет му пречи. За финал, само да ви покажа как се сменят направленията. Всички 19 университета транспортни в Русия започват курсове на студентите си за безпилотни летателни апарати за дронове. Виждате как се променя света. Руснаците бързо съзнаха, че бъдещето е в дроновете и в роботите, изкуствения интелект и започват курсове всеки един от тези университети. Аз да питам дали в нашите университети нещо подобно изобщо бива залегнато, дори да бъде разгледано. Едва ли. Това беше всичко най-важно, че стана супер дълго видеото. Утре продължаваме какви ги бистрат Канада, Щатите, Израел, Иран и Турция. Благодаря ви. Гледайте анализа съдбата на Украйна в Избирател БГ и до скоро.